Благодаря, госпожо председател. Това е опит да се криминализира личното мнение на хората, които не са съгласни с болшевишката идеология на управляващите. Тук се защитават специфични идентичности и всеки опит за критика към тях се определя като омраза и фашизъм, защото е много по-лесно да хвърлиш своите противници в затвора. Защо речта на омразата е такава, само когато е насочена към малцинства или хомосексуални? Нима няма омраза насочена към хетеросексуалните или към християнството? Този въпрос не е важен за 90% от хората в Европейския съюз. Те, както и аз, се интересуваме дали някой е почтен, честен, милосърден и състрадателен. Политическата пристрастност, сексуалната ориентация или евентуалната етническа принадлежност са нещо твърде лично. Ето защо това искане не представлява хората, а политиците. Европейската общност се нуждае от справедливост, а не от привилегия за малцинствени групи. Благодаря.